Здравейте хора, аз съм Сашо Геймс БГ и днес ще играем Агарио и така да почваме. Там никнем, нали знаете, понеже съм си Русофил, пиша Путанина. И сега вижте това. Оп! Ям. За тези, които не знаят коя е тази игра, тъкмо щях да обясня. Тези, които не знаят каква е тази игра, това е игра, в която вие сте някакъв атом и трябва да изяждате по-малките атоми, за да станете по-голям. И така ставате по-голям, но също и по-бавен. А онези на зъбените, така сега ще ви намеря да ви покажа, те са едни вируси, които ако сте по-малки от тях, може да се криете в тях. А ако сте по-големи от тях и минате през един вирус, той ви разрязва на парчета. Къде ли има вирус да покажа на тези, които не знаят? Ето това зеленото е вирус. Ето вижте, по-малък съм от него, крия се. Няма да ви показвам как ме разрязва на парчета и така. Оп. Прибиване. Гонка. Гони мие. Гонение! Помощ! Motherfuck! Прибиване. Вот оно. Прибиване. И така. Оп. По-добре раста, защото ще ме изядат. Оп. И оп. Да, помощ. Готов. Обахи многото молекули. И нека си с скин на змия ги яде. Помощ. Сега ще тайдем. Нали, гората е по-големи. Помощ. Help me. Още малко порасна и сега ще гона белги. Оп. Раста от някакси малка молекулка. Сега голем си, нещо си там. Прибиване. Гонка. Али! О, пъти за бего тогава. Бегай. Тази молекула е много по-голема. Помощ. Гонят ми. Какъв е този бе? Сега ще изям. Помощ. Гони ме змия. Змия. Тим въпросителен. Бягат бе. Ей си. Виждате, разделяте се с Space на по-малки, за да ядете, а с W просто си хвърляте от точките. Като играете, моля ви не цъкайте W, защото е лошо. Ама много лошо.
И така. Помощ. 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 Е, тази муха. По-добре да бегам. Пуште атомчета. Бах ти, свинет. Помощ, помощ, помощ. Я виж ти. Иманици малко. Махай се, бе. Нямам клип. Махай се. Прибиване. Оп. Ако ме пазарване е чумбо. По-добре аз да бегам. Помощ, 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 помощ. И ето кой ще бъде изяден. Тази муха ще я изям. Бе, ще се обедини. Оп, оп, оп. Прибиване. Другите къде са? То са много самотен. Арсианци и такива. Паек. Паек. Седи ще го изям. По-светкавица. Помощ. Не е толкова голям, бе. What? Ето виждате, по-голям съм от вирусите, следователно трябва повече да внимавам. Фак, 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 фак. Прибиване. И минах през вирус. Виждате какво става. По-добре да бягам. Бягай. И останаха само две молекулки. Там атоми и беха. И ядаме Меркел. Сега